Казвам се Христо Димитров, от Стара Загора съм. Стана случайно да дойда така в клиниката на доктор Валев. По препоръка на моя син, който е идвал тук за по-малки интервенции. И при първия преглед доктор Валев ми посъветва какво можем да направим. Извадяхме всички зъби, които бяха останали, направихме импланти и в момента се чувствам много добре. Това вече стана трета година на тези импланти и мога с чиста съвест да кажа, че това ми е най-добрата инвестиция в живота. На всички мои роднини, познати, препоръчвам тук да идват в клиниката на доктор Валев и всички, които са дошли до сега. Тук всички са възхитени и се чувстват много добре. Много ми хареса, най-вече ми хареса, понеже в другите клиники трябва да чакам, тук идвам на часа и сядам веднага, няма да изчаквам други клиенти. И въпреки и от провинцията има къде да се паркира, всичко е на ниво, обслужването е много добре. Профилактично идваме на 3-4 месеца за почистване на зърен камък. Следи се постоянно състоянието на имплантите. Много съм доволен от обслужването тук в клиниката. Препоръчвам на всеки, който има някакви проблеми, да посети тази клиника и ще остане възхитен.